Дами и господа, от години журналисти разкриват различни схеми за влияние в съдебната система. Следващата ми гостенка я потърпеше, въпреки че като съдия тя трябва да съди на върха на един процес. Заради работата си съдия Владислава Цариградска получава заплахи и предупреждения. Обект е на очернящи статии, наложило се да бъде назначавана и охрана. Но тя устоя. И най-важното, това не повлия на работата й. Но как повлия на живота ви? Добър вечер. Добър вечер. Благодаря за въпроса. Действително най-важното е как повлия на живота ми. Всъщност, може би неочаквано за вас, но повлия положително на живота ми. Дадох си сметка колко сила има човек и колко вярата в Бог може да му помогне, дори в ситуация като тази, за която ще ви разкажа, в която институциите ги няма, а мафията процъфтява. Да започнем по тази тема. Всъщност, началото е ваше критично изказване по Националното радио, свързано с състоянието на съдебната система, ролята на прокуратурата, след което започва една поредица от събития. За какво беше изказването? Точно така. Изказването ми беше част от интервю, което дадох за Българското национално радио, където бях поканена по повод, бих казала, истериите, дирижирани, обществени, улични, срещу нещо, което се случва ежедневно, едно предсрочно освобождаване на чужд гражданин. Австралийският гражданин Джок Пол Фриман беше предсрочно освободен от изтърпяване на наказание, лишаване от свобода. Тогава започнаха за първи път срещани в моята професионална практика, координирани, изключително дръзки изказвания срещу съдебния състав от всички политически сили. Беше създадена изключително враждебна среда, нападателна, спрямо персонално съдиите, които са били в тричленния съдебен състав на Апелативния съд в София. И вие излизате да защитите колегите си по Националното радио. Аз бях с още една колега от Софийски градски съд, Анелия Щерева, бяхме инициаторите на една подписка, обращение към обществото, в което опитахме да обясним, че това е нещо обичайно познато на българското право повече от 100 години и само защото чужд гражданин е освободен, няма защо да се създава това напрежение и е много опасно за цялото общество да се позволи подобен натиск върху съдиите. Съдиите бяха атакувани включително от Висшия съдебен съвет, който по Конституция е органа призван да брани съдийската независимост. В хода на интервюто вашият колега журналист ме попита, вярно ли е, че има дисбаланс между прокуратурата и съда. Отвърнах, разбира се, утвърдително, защото прокуратурата е страна в процеса, съдът ръководи и решава делата, прокуратурата е просто едната страна, която е напълно равна с обвиняемия, с защитника. Презумпцията. Но прокуратурата всъщност, едната страна може да повлияе изключително съществено на статута на съдията. Как? Като го обвини. В какво? Дори в най-абсурдното нещо. За да бъде разбрано от обществото, аз казах, аз мога да бъда обвинена в това, че съм убила президента Кенеди и макар това да е невъзможно обективно, защото не съм била родена, само за това обвинение аз ще бъда отстранена от длъжност, ще ми бъдат взети всички поверени преди това за решаване дела. Включително направих остро изказване срещу думите на тогавашния главен прокурор Сотир Цацаров, който си позволяваше да говори по софистицирано, заплашителен начин към съдебния състав. И какво последва? Започнаха публикации срещу вас. Аз получих подобни обвинения, като това да съм убила Кенеди, но бих казала от рупора на прокуратурата, защото има една група от интернет издания и няколко вестника, които, ако човек прави анализ системно, а и такива са правени от журналисти и други анализатори, те всъщност отразяват позициите на прокуратурата и понякога на база на тези публикации започват и разследвания. Това го каза и вече бившия главен прокурор Иван Гешев. Та започнаха подобни обвинения в една от тези, бих казала, жълтокафяви медии срещу мен. В деня, в който прочетох, след като се овладях след първоначалния емоционален стрес, аз разпечатах на хартия екземпляр от тази публикация
и я изпратих заедно с искане до Инспектората на Висшия съдебен съвет да започне проверка спрямо мен за почтеност и конфликт на интереси, за да бъде проверено и евентуално, ако нещо от написаното е вярно, да се предприема действия спрямо мен. И тук стигаме до ролята на така наречения нотариус, който не е никакъв нотариус, така му бил прякора. Как той се появи в този момент? Вие сте съдия в Луковит и започва дело, по която от едната страна са той и бившата му съпруга, а от другата страна е бъдещата му съпруга. Става дума за някакъв имот. Как този човек е свързан с тези събития? Точно така. Това дело, което вие споменавате, то е висящо, т.е. аз го разглеждам и извършвам действия по него почти година преди това. И по никакъв начин не е възниквал въпроса дали аз съм по някакъв начин пристрастна, предубедена към когото и да било от страните. В деня след публикацията, беше 7 октомври 2019 година, на следващия ден моя роднина се свързва с мен и ми каза, че има съобщение, което може би е важно да ми предаде, за да разбера какъв е повода за публикациите. В онзи момент аз не знаех и все още не можех да свържа изявленията си в интервюто с публикациите. Когато се срещнах с нея, получих съобщение, че аз трябва да се отведа от едно дело на, тя го нарече Марти, който спорил с съпругата си и от мен се е искало не да направя нещо конкретно по делото, а просто да се оттегля. Това се нарича отвод, когато съдията е по някакъв начин пристрастен и не би могъл да си изпълни функциите. След това започнаха и допълнителни условия. Ако го направя, ще бъде свалена публикацията. Също така ще ли да ми платят някой лев. Някой лев, това ли е някой лев. Някой лев. Да. Аз помня точния израз, защото той е обиден. Да. Ще ми платят някой лев. Дори. Ако не го направя обаче, това е само началото. Ще последват още много публикации и не само това. Тя си беше водила записки на бележка. Имаше важни неща, които и беше обърнато внимание, че трябва да ми съобщи. Едно от тези важни неща беше, че аз няма да мога да работя. Но не само като съдия, ще бъда неспособна за работа. Освен това ми беше казано, очевидно за да бъда респектирана и да не си помисля, да се противопоставя, че Марти е много близък с Иван Гешев и Пеевски. Дали това е вярно и до ден днешен аз не мога да ви кажа. Предавам ви дословно това, което ми беше съобщено. Какво отговорихте? Какво отговорих? В този момент по случайност позвони. Телефона ми беше колега, председателя на окръжния съд на Ловеч. Аз започнах да беше амалгама от гняв, ярост, обида. Започнах да й разказвам какво се случва. На моята роднина казах, утре сутрин с тебе все още не мога да кажа къде точно, в полиция или прокуратура, но ние отиваме, за да разкажеш всичко това, което в момента ми казваш. Нищо не пипаш в телефона си, не триеш разговори, защото на нея се беше обадил бившия съпруг, който е приятел с Мартин Божанов и той беше предал съобщенията към мене. Тогава, и според мен това е нещо, което винаги се съобразява, да бъде близък човек, тогава тя започна да ме умолява да не я замесвам в това нещо, защото ще има много проблеми в последствие за нея с бившия съпруг. И го е направила само единствено, за да ми помогне да разбера защо това се случва. А какво последва за вас? Кога се видяхте за първи път очи в очи с този Мартин нотариус? На 14 януари 2020 година. В този интервал от това съобщение до 14 януари аз не съм имала открито заседание по делото. Това означава в съдебната зала да бъдат призовани всички участници и да имат пряк контакт с съдията. На 14 януари, първо в деня или два преди това, започна нова порция. Както ви казах, всъщност това не го уточних, предупреждението беше изпълнено. В следващите дни започнаха поредица от публикации не само в тази първоначална медия, но и други, които са свързани. Обикновено имат еднаква те се медийна политика. Да, препращат. Започнаха вече поредица от такива очернящи публикации с голяма
то за увереност, че те са клеветнически го казвам, защото вече на 2 инстанции аз съм спечелила делото, но все пак чакаме касационната инстанция, тъй като има жалба на ответната страна. И го виждате този човек очи в очи. Какво се случва? Очи в очи, но има и в деня на съдебното заседание поредната публикация. Там моето позорно поведение е това, че аз съм присъствала на марш на правосъдието, който предстои да бъде всъщност обявен като Ден на правосъдието от ООН. Бяхме с колеги от цяла Европа, над 2000 човека във Варшава. Там бяхме аз, председателя на Върховния касационен съд, съдия Лозан Панов, съдия Нели Куцкова, съдия Атанасов от Градски съд. Това беше повод, разбира се, аз отново да бъда наречена с всички епитети, които бяха използвани спрямо мен. Важно е да кажа, аз съм наречена метежницата срещу Гешев, предводителка на пуча срещу Гешев. Ето тази громи прокуратурата и други все в този контекст. Познато ми звучи това, съдята. Колко познато? И издание на хартия, което е било разхвърлено пред съда преди заседанието. Аз не съм го видяла. В последствие вече, след намесата на съдебната охрана, аз разбирам, че това е било... И какво ви каза, когато се видя? В съдебна зала се появи за първи път Мартин Божанов. Преди това той не участваше лично, само неговия адвокат Велимир Атанасов, присъстваше и поддържаше неговата теза. В това заседание беше и той лично. Изправи се и започна да настоява за моя отвод. Всъщност това, което ми беше неофициално предадено, те вече официално го заявиха на глас. Включително се правеха манипулации, защо не съм се произнесла, имало такова искане, те го били изпратили по делото. Тоест, те препращаха към неофициалното. А защо иска отвода ви вече на глас? Абсурдни бяха основанията. От една страна бяха съображения, че не му харесваше как водя процеса, а как водех процеса, така както всеки един съдебен процес водя, в опит да разкрия истината. В случая същественото обстоятелство беше каква е истинската стойност на имота, за който той спореше, защото едната експертиза даде много ниска стойност, 12-13 хиляди, в последствие окончателната беше десетократно по-висока. Аз бях постановила, че ще проведа съдебен оглед и го проведох с нови експерти, за да видя в действителност какво е състоянието на имота. Това беше едно от съображенията. Твърдеше се, че аз съм заплашвала свидетели, които вече бяха разпитвани. Вие? И те, аз. Включително настояваха да допусна до разпит други свидетели, които... И какво ви каза той? Каза ми, че трябва да се отведа, за да не вади неща от личния ми живот, защото ще стане много нехигиенично в залата. Това беше ви го каза в залата? Да, има пълен звукозапис, има предупреждение в съдебната зала, че такъв протича и е протоколирано от мен. Това ли беше причината да ви назначат охрана? Аз не се отведох. Смятам не само това. Мартин Божанов загуби тотално контрол над емоциите си, когато разбра, че няма да бъде удовлетворено искането му. Демонстративно и арогантно обърна гръб, напусна съдебната зала и ми даде недвусмислено знак, че очевидно ще пуска някакви сигнали срещу мен, показвайки ми, че бърза да подава документи. В края на заседанието аз продължих с останалите страни, приключихме действията, които бяха за деня. Получих съобщение от човек в залата. С Мартин Божанов имаше и човек с тъмни очила, който също така демонстративно напусна. Друг човек, когато познавам, не бях виждала много години. Първоначално не знаех какво прави. Това е съдебна зала, публично място. След приключване на заседанието, той се опита да се доближи до мен и да започне разговор. Вече започнах да разбирам, че вероятно се касае за координирани действия. Попитах, част ли си от това нещо? Той казва, не, само возя Калин. Калин е адвокат Калин Чанков, който е адвокат на бъдещата съпруга на Божанов. След което аз настоях всички да напуснат съдебната зала. Този господин ми каза, че е дошъл да предаде поздрави на семейството ми. Казах всички да напуснат съдебната зала повторно, при което той с недвусмислен тон ми каза, нали знаеш какво ми се случи? Бях в инвалидна количка. Казах го по начин, който изглеждаше да цели включително да покаже на други хора, че той е изпълнил своята задача. Тогава вече реших, че трябва да споделя с председателя на съда, с колегите ми и уведомих съдебната охрана. Това е органа, който... И те решават да ви назначат тази охрана? Това е тяхна преценка. Тя се взима на база на мнението на главния секретар на МВР, на ДАНС и други
професионалисти. Разбрахте ли? 6 месеца след бях това... с физическа охрана, специален автомобил, дома ми беше със специална техника. 6 месеца аз съм се движила по този начин. А разбрахте ли кой седи наистина зад този човек? Зад Мартин Божанов? Да. Аз не мисля, че е един човек. Аз подозирам, че това са структури, функциониращи десетилетия, а и вероятно ще продължат да функционират толкова, ако не се проведе истинско разследване, защото личността на Божанов, както и моята личност, са без значение. Важна е тази, бих казала, адска машина за ликвидиране на хора и за дирижиране на, вероятно, не само съдебните процеси, вероятно и политическия живот би могла да дирижира тази адска машина. В 19 часа Кана Рачева, моята колежка и приятелка, която разговаря с вас с нощи, ще покаже нови данни, изцяло нови данни за това, че е имало и заплашвани прокурори. Защото и в прокуратурата явно е имало хора, които си вършат работа, но някой отгоре, например от техните шефове, е решавал да ги възпре. И всички неща, свързани с този човек, са били изпращани към една специална прокуратура. Но да не преразказвам това, което ще научим от Кана. Каква според вас е причината, защото вие казахте, че не е един човек? В този смисъл, имате ли хипотеза за ликвидирането на Мартин Божанов, нотариус? Защото прокуратурата направи едно странно на пръв поглед изказване онзи ден, че да му повдигнат обвинения и те го убили. Обаче, първоначалната реакция, е леко на недоверие, дори сред някой може да буди чувство на ирония, но може и да има логика. Гущера да си къса опашката. Кой гущера е въпрос? Това, което на мен ми е известно, аз съм убедена, че е известно и на прокуратурата, но тя не работи поне интензивно по тези данни, е, че много магистрати, най-висши магистрати, основно прокурори, а може би има и съдии, са били част от тази група. За мен е интересно защо прокуратурата едва сега е решила да предприеме евентуално някакви действия спрямо Мартин Божанов, след като на прокуратурата е известно от декември месец 2022 година какво е установила Главна дирекция борба с организираната престъпност. А то е данни за това, че има организирана престъпна група, в която участват и магистрати, за оказване на натиск върху магистрати, а също така и за търговия с влияние. От декември 2022 година до края на април 2023 година, когато се образува досъдебно производство, очевидно прокуратурата не желае да разследва това, което МВР е установило. Когато най-после образува, умело и не за първи път ще извади най-безобидното, и това са вероятно имотните измами на Мартин Божанов, и по някакъв начин ще спре или ще прикрие всичко останало, което всъщност е същественото за обществото и за съдебната система. Няма човек, няма проблем. Това ли очаквате да се случи? Този толкова грозен цитат. Ако се позволи фокуса да бъде върху личността на Божанов и върху неговата особено имотна дейност. Аз смятам, че това е в огромен мащаб, но това е само едно от направленията за неправомерни източници на доходи. Това, което е съществено за цялата съдебна система и за обществото, е останалото. Компроматите. Мартин Божанов е разполагал с компроматна банка. Можете да прочетете анализа на вашата колега Мирела Веселинова във вестник Капитал. Още през юли месец миналата година тя направи изключително подробен, задълбочен и верен във всеки един факт журналистически анализ, че всъщност в България са функционирали две групи. Едната е на Пепи Еврото, другата е на Мартин Божанов за оказване на подобен натиск. Компроматна банка.
Добре, съдия Цариградска, тъй като непрекъснато политиците говорят за съдебна реформа. Сега даже много бяха горди, че са направили съдебна реформа. Приеха промени в Конституцията и прочее. Но как си представяте вие съдебната реформа? Представям си я с подбор на най-качествените, които да дадат облика на тази система, на най-качествените съдии, на най-качествените и почтени прокурори. Не само това, те да могат да изчистят съдебната система от всички, които нямат моралните качества да бъдат част от съдебната система. Защото смятам, че само безупречните личностни качества на хората, сложени в общата група магистрати, съдии, прокурори и следователи, само това може да гарантира истински независимо правосъдие. До момента за мен всичко показва, че продължава и политическата власт да иска да има зависима съдебна власт. Притеснявате ли се за себе си и за семейството си в тази среда? Не, защото отдавна съм се отказала да разчитам на институциите и на земното. Не се притеснявам. Аз много ви благодаря за този разговор. Благодаря ви. Дами и господа, разговор с една българска съдийка. Разговор, който ни дава много храна за размисъл. Това са 120 минути и ще се видим след малко.